Здравейте! Представяме ви поредният артикул за баня. Това е хидромасажна душ система за вграждане. Този комплект е доста интересен, тъй като хидромасажите за вграждане са много скъдни. Предлагането им от заводите, от самите производители е много малко като разнообразие и като възможности. А освен това, обикновено цените, на които се предлагат, са изключително високи. Комплектът, който ви показваме, е на италианският производител Sfera. Той е комбинация между овал и правоъгълни форми. В случая комплектът е комбиниран така по желание на клиента, тъй като обикновено при използването на овален смесител, овални дюзи, ръчен душ овал, обикновено и питата е овал, но в случая е комбинирана с по-голяма пита с правоъгълен дизайн. Пита, която ви показваме в момента, е с размери 19 на 37 см. Една доста голяма и внушителна пита, която дава огромен дебит вода за обливане. Самите дюзи също са доста интересни и много функционални. Те са изработени от месен, както останалите артикули в комплекта. Ето отзаде може да видите нехромираната част. Освен това, самите дюзи са гумени, меки, самопочистващи се. Когато водата минава през тях, те много фино вибрират и не позволяват на варовика и котления камък да се отлагат в тях, за да може да се предотврати запушването им с времето. Комплектът включва смесител за вграждане с превключвател, като от превключвателя решавате дали водата да тече от ръчния душ, дали да тече от дюзите или от питата. Ръчният душ е комбиниран с коляно за вграждане с държач за душ. По принцип колената за вграждане обикновено имат вход и изход, но в случая той е комбинирано, за да се спести един елемент допълнителен в банята, като по този начин се постига много по-голяма естетика. На изхода на коляното се връзва шлауха, който влиза в ръчния душ. Виждате смесителят. Той е изработен от хубав чист месинг, изключително прецизна и качествена изработка. Всяка част от комплекта е направена от месинг и е здрава и издръжлива във времето. Покритието е стандартното гладко хромирано покритие, присъщо при изработката на смесители. Питата, която ви показваме, ако забелязвате, е от новия тип висок клас пити, които са по-тънки. В питата има регулатор на дебита, който разпределя водата равномерно по цялата й площ, осигурявайки еднаква сила на струята на водата от всяка една дюза, разположена по повърхността на питата. Комплектът е изключителен, но единственото, което изисква, е да имате достатъчно голям дебит на вода, хубаво налягане от дома, там където ще бъде ползвана, за да може да ползвате цялата функционалност на душ системата и струята да бъде достатъчна, за да захрани питата и хидромасажните дюзи, за да може те да изпълняват функциите, за които са предвидени. Ръкохватката на смесителя е много елегантна, тънка, овална, но също време здрава и масивна. Естествено, може да се комбинира да бъде с пита овал, може да се избира размерът на самата пита, в същото време може да избирате как да бъде разположена пита, дали рамото на питата да бъде поставено на стената или пък да бъде таванно рамо и да се спуска отгоре. Самият шлаух пък е направен така, че да издържа на 40 кг опън с двойна стоманена оплетка е. И освен това има лагер против усукване, което е един малък, но съществен детайл.
За повече информация и възможности за избор, може да посетите geraka.com.